Ско! Мушичката. Там като дойде, защото има доста също. Деница Дилова. Да? Ето бе, пухче! Тук има вятър. Вятър! И сега Титаник. Every time! Не пари толкова ръце, че стане Титаника. Много бързо бе! Go on! Много бързо! Yeah! Намали! Чо? Кенди! Айде махаме на хората! Ай като мистер Бин да им махаме. Не бе. Бе, стига бе! Сам! Това така е добре? Да, так. Къде? А, Дибарци. Най-отвратителното преживяване било на яхта. Що? Защото да се обърне... Пребръзна човек. Ама на малка или на... Малко. Аз от едното съм. Я снима, бебе. Така ли се снима? Да, бе, само дръж, що не прави. Там има нещо като кръцма. В гората. Не знаеш ли? Той има и път към там. Кой има? Вози на яхта, не на яхта бе, на такова воздух. Там си говоря. Да, знам. Там има път и там за го знам. шикурите. Има много Аз го виждам, но... И е там, в другата страна най-долу пак. Там да се казва предметната, ама той не го знае. Вижте какво слънце бе! Так бебо! Става дяма за... Какво да караме там около бърга? Да? Не знам. Ние след малко трябва да поемем, ме буде. Има време. Кой го каза това? Има време! Искаш ли сега да седна от страната на пуха и тук да... Абе, сте... Не са паднал. Искате всички да седнем от тази страна. Не! Вижте горе гледката е висока. Да, си снега. Ей там. Да. Аз искам да съм там сега, не трябва колко ще ми е студено. Трябва хора на черни връх. Не черни връх ли бе, мушичка? Мушичка долетяла до черни връх. И още по-лошо, пролазила до черни връх. Аз ще ходим до басейна. Някъде там се намива. Има басейн от близко, искате. Там май няма пък, защото той се пада от другата страна на да. Ригиада.